Сега искам да покажа каква е разликата между последните три модела помпи на Medtronic. Тази най-вляво е 722. Тя е вече 8 годишна. Доста е изстрадала милата. Добре, че не могат да говорят. Това е VEO. Ето ги като сравнение. Те са абсолютно идентични като размери. Разликата може да откриете външно единствено в бутоните за нагоре и надолу. Това е първоначално, така може да разберете, че е новият модел, разбира се. Ето ги. И ето и новата 640G. Сега ще ги взема. Абсолютно идентични като размери. Съвсем леко по-къса изглежда 640G от тази страна. Ето е така. Мисля, че може добре да се види. Отгоре е малко по-заоблена. И мястото за батерията е по-надолу. Виждате как на другите две са счупени чопчетата, където се слага клипбелта, щипката. Сега да видим и от другата страна. Интересното на 640G е, че вече резервоара не се вижда. Ето, най-отдясно е 722, по средата е VEO-то и най-вляво е 640G. Съвсем леки са разликите в дизайна между трите. Даже по-скоро между двете, защото ето и отдолу какво представлява. Малко по-различна форма има 640G, за разлика от останалите две. И това е една от хубавите новини, поне за мен. Това е лъвчето, което е за 640G с лени. Сладкото лъвче, което помага на много деца да свикнат с тяхната инсулинова помпа. Ето, той пасва плътно към новия модел помпа, за който е предназначен, но по стечение на обстоятелствата, за което не се радвам особено, но пък има добър изход. Ето, има възможност и другите, и старите модели помпи да се ползват съвсем леко, има луфт. Ето тук отгоре, във височината, защото 640G е малко по-висока, но щипката без проблем влиза. Вече съм я пробвала, просто в момента я махнах, за да мога да сравня помпите. Така че доста деца, дори да нямат най-новия модел помпа, ще могат да се възползват от това да се вземат силиконово кълъвче и помпата им да стане по-сладобранска. Поне за мен е много добре изглеждащо. И сега да видим силиконовото кълъвче, което е по принцип със стария модел помпи, как изглежда. Защото все пак аз имам няколко. Имам едно лилово, едно прозрачно и това розовото. Все пак ако реша да се облека в розова рокля, помпата трябва да ми ходи. Не може. Ето. Не пасва перфектно добре, тук където са бутоните за стария модел. И резервоара също е изрязан, но все пак би свършила работа, ако нещо се случи с другите кълъвчета. Освен кълъвчето, което е с лени, този кълъв, който е също за 640G, той също пасва на стария модел помпа. Ето сега ще ви покажа. Хоп, ето. Не пречи тук на бутоните, пак казвам, има съвсем лек луфт заради разликата в дизайна, но то е минимално, така че независимо какво силиконово кълъвче имате или сте си купили, може да пробвате и от старите си модели помпа. До скоро!